Скъпи колеги, откъде да започна, не знам. Може би от самото начало, както някой би казал. Казвам се Надя Божидарова Стаменова, все още Флорова, но Флор е мой артистичен псевдоним. Учител съм вече 33 години, работя с дечица в начален етап. Занимавам се, разбира се, и с много други дейности, които може да се каже, че пълнят живота ми с щастие и смисъл. И ще ви кажа защо това е така. Един ден съвсем случайно, тръгвайки си от училище, тръгвайки си от работа, съглеждам на улицата две хлапета, които се бият. Ама се бият страховито. Спирам децата, защото, нали знаете, учителите някак си не можем да останем безразлични към подобен вид акт на насилие. И казвам: деца, защо се биете? Едно от децата ме погледна и каза: защото снощи гледах един криминален филм. И казвам: това какво общо има? Реших да изпробвам някои от хватките, които видях. И казвам: добре, обаче ти знаеш ли, че киното не е само да се биеш. Защо така говорите? Казвам: да. Говоря така, защото наистина киното не е само да се биеш. Киното е да чувстваш, да усещаш, да се усмихваш, да се веселиш, и да поплачеш, т.е. да изразиш онова, което е в душата ти. Та и аз 33 години на бойния пост, учител в начален етап, в началото в 41-во основно училище Свети Патриарх Евтимий, а сега в моето любимо училище 119-то, средно училище, академик Михаил Арнаудов, сред дружина прекрасни деца, които са много творчески настроени. Като започнем от там, че са изключително артистични и стигнем до факта, че изобретяват какви ли не пакости, но такива, че не те ядосват, а ти дават идеи за писането на сценарии. Защото нещото, с което обичам да се занимавам, е да пиша сценарии. Моите филми не са изцяло детски. По-често са на социална тема, но децата ги усещат. Децата ги разбират, защото всичко това, което се опитвам да претворя, е част от нашия живот. Една от моите специалности е сценарното писане на кратки филмови форми, което съм завършила в надфис. И така, имаше един период, в който се занимавах с детска филмова школа, извънкласни дейности, свързани с организирането на това мълчуганите да се научат да снимат с камера, да снимат с фотоапарат, да слагат стойка, да разберат какво е зелен екран, да се вживяват артистично в различни дейности. И мисля, че това е верният вариант, който би могъл да отвори душиците им и да ги научи на това да бъдат добри хора. Защото, както хубавата книга, така и хубавият филм е този, който наистина те кара да се замислиш над много неща. Когато го запомниш, разбираш колко много си научил. А животът е едно училище. С какво се занимават моите мълчугани, които и досега, някои от тях, проявяват интерес към киното? Говорят на микрофон. Нали знаете каква невероятна красота е да говориш на микрофон, да се чувстваш част от публиката. Освен говоренето пред микрофон, измисленето на различни сценки. Това също е изключително интересно, забавно, приятно, нестандартно. Провокира мисленето. Децата се учат да снимат и с камера, не само с фотоапарат. Научават се какво е да има въздух отгоре, да има движение. Научават се как да правят сториборд, т.е. да рисуват историята, която ще трябва да заснемат. И също всичко това накуп. И ако някой ни слуша, ще каже: това е една абсолютна бъркотия. Да, наистина е така. Но знаете ли, творчество се ражда тогава, когато има творческа бъркотия. Ако всичко е стандартно, подредено,
Както знаете, в една аптека влизате и знаете кое лекарство къде се намира и знаете кое лекарство за какво се използва. Някак си свикваш с всичко това и си казваш, той живота не е чак толкова интересен. А в киното нещата са изключително интересни. И най-важното, знаете ли кое е? Децата спират да скитат по улиците. Децата спират да гледат само и единствено геймърските филмчета или онези игри, в които участват и се надпреварват. Защото разбират, че киното е една магия. А тази магия знаят добре, че започва още от времето на нямото кино. И ако всичко това съберем в едно, то ще даде нов смисъл и на нашата урочна работа. Уверявам ви, че ако в обучението по различните предмети включим киното като средство за преподаване на учебен материал, този процес ще стане значително по-интересен, по-привлекателен. Ние живеем в 21 век и трябва да бъдем хора не само реалисти, но и малко романтици. Защото романтикът е този, който измисля нещо ново. А всичко ново, което ние в момента се опитваме да създадем, е добре забравено старо. Тоест колелото на историята се върти. Това, което в момента ще ви пусна, за да видите, мисля, че илюстрира или може би вдига малко завесата на онова, с което се занимавам. И се надявам Господ да ми даде сили да продължа да го правя, защото то ме привлича. Най-вече писането на сценарии. И това да накарам децата, да ги провокирам да пишат сценарии. Защото това не е литературно произведение. Това няма нищо общо с художественото майсторство. Това е начин да покажеш как виждаш света около себе си. Приятно гледане и до нови срещи, скъпи приятели!